Тази година много от институциите в Пловдив имат годишнина, свързана с появата и развитието на дадения институт и с неговите предмети, които се изучават, разглеждат, и всичко това е свързано с бита на българите, нас пловдивчани, дори асеновградчани, защото няма нищо по-хубаво от това младите хора да навлизат вече в сферите, в които ние по-възрастните сме преминали отделни прегради. И много се надявам, че това, което се случва тази годишнина, независимо, че са само 10, наистина е прекрасно, че ще има голямо честване, че ще има конференция. И от тук нататък пожелавам от все сърце на всички преподаватели, на всички студенти много успехи, да бъдат амбициозни, да знаят какво търсят, какво искат да намерят, изучавайки историята на България или не само това, всичко, което е свързано с училището, е нещо много важно. Независимо кое точно училище, независимо коя точно институция, дали е Народната библиотека Иван Вазов, която също имаше годишнина, АМТИ също имаха годишнина. Това са едни светли дати за времето, в което живеем. И факта, че в Пловдив има толкова много институции, които могат да превърнат духовността в която почти сме загубили, могат да възвърнат тази духовност чрез преподавателите, чрез младите хора, които проявяват интерес към всичко това, което изучават. От сърце желая на всички не само успехи, щастливи дни, и дано не всички млади хора да тръгнат към Европа, а по-скоро тези, които вече са отишли, да се върнат, защото те са ни нужни. Благодаря.